наричаш награда, но тялото ти просто се опитва да се възстанови след ден, в който никой не видя колко си издържала. Истината е, че много хора не ядат от удоволствие. Ядат, защото денят е бил прекалено тежък, за да завърши без упойка. А сиренето? То беше просто най-сладкото извинение, за да можеш отново да се усмихнеш на следващия ден. Остани до края. Родоса ще ти покаже как да превърнеш наградата в истинска грижа. Прибираш се от дома. Събуваш обувките, пускаш косата си, поемаш дълбоко въздух, но сякаш тежестта на деня още е върху теб. Никой не видя колко пъти преглътна сълзите си, колко съобщения игнорира, за да изглеждаш силна, колко проблеми реши с усмивка, докато отвътре всичко те болеше. И точно там, в тишината, отиваш в кухнята. Отваряш хладилника, вземаш сиренето, лъжицата и си казваш: заслужавам го. Но наистина ли е награда или просто начин да останеш на крака? Защото онова, което наричаш глезене, понякога е последният ти опит да поправиш това, което светът е счупил в теб през деня. Храната се превръща в облегчение. В упойка. В почивка, която никой не ти е предложил. Може би проблемът не е в сиренето. Може би проблемът е в този начин на живот, който изисква толкова много, а дава толкова малко. И тогава тялото се опитва да уравновеси сметката с каквото има. А какво има? Една лъжица. Един буркан. И едно изморено сърце, което моли за грижа. В началото изглежда просто като жест на нежност. Само днес, само малко. Но с времето това, само днес се превръща в навик и наградата се превръща в патерица. Защото тялото започва да разбира, че единственият момент, в който наистина се чуваш, е когато държиш буркан със сирене. И тогава то се научава да моли за прегръдка, маскирана като глад. Проблемът е, че след лъжицата идва вината. А това е частта, която никой не вижда. Чувстваш се слаба. Без контрол. Започваш да мислиш, че нещо не е наред с теб. Но това не е слабост. Това е емоционален глад, маскиран като физически. Фалшивата награда се превръща в цикъл. Цял ден си строга към себе си, наказваш с изисквания, сравняваш се с всички. И накрая се опитваш да запълниш празнината с храна. Но всяка награда, която идва след толкова страдание, не е глезене. Това е облегчение. А облегчението не е същото като грижата. Защото истинската грижа не те кара да се чувстваш по-зле след това. Тя те утешава. Не те осъжда. Народ й трябваше време да разбере, че не всяко угощение е проява на обич. И че понякога това, което наричаме награда, е просто вик за помощ, дегизиран като десерт. Истинската награда не живее в буркана. Тя живее в почивката, която си позволяваш. В паузата без вина. В решението да се отнасяш със себе си с нежност, дори когато всичко изглежда, че се разпада. Защото тялото спира да вика за помощ. Само когато усеща, че е чуто. Лъжицата може да даде облегчение за няколко минути. Но това, което наистина лекува, е смелостта да се прегърнеш, без да се наказваш след това. И ако това видео те накара да се почувстваш прегърната, Родоса те кани да останеш. Абонирай се за канала. Защото може би точно от това имаш нужда сега. Да си напомняш всеки ден, че заслужаваш нежност. Дори когато всичко наоколо иска от теб да си силна.